Здравейте ми всички, аз съм The Best и това е моят видеоклип, как да се направим хартиен самолет, само че с остър връх и да ви кажа, че той няма да трябва толкова хубав като миналия. Той малко повече се върти, но лети много по-надалече. Може да се направи на него опашка, но няма да му отива чак толкова много. Така, защото пак ви е нужен един бял лист. Така, сега взимате листа и го прегъвате на две. Две равни части. Ето така да ви стане. След това го обръщате на така. И го обръщате на така. Сега взимате сега взимате и правите отпред това да ви е равно. Да стане ето така. Сега взимате отдолу ето това тук, така ще само ще покажа. И го правите на така. Ето така. Да ви стане и другото. Ето така да ви стане. Сега взимате и го прегъвате навътре. Ето на така. Пак гледайте гордо да е равно. Ето на моето пак се почне много равно. Но сега правите крилата, почвате да ги правите някъде от тук. Ето така. Сега ще направим другото. Така. Ето така трябва да ви се получи. Тук да знаете, че това може да се отваря, но в никакъв случай не го лепете, защото няма да може да се отварят крилата. Ето сега, вижте колко остра върха. И ще го изпробваме. Също така пак ще направим опашка, да видите как лети с опашка. Аз показвах на лева клип как се прави опашката. Сега ще ти покажа как лети. Ето ме. Сега ще ти покажа как лети частичка. Ето го. Ето. Гледайте. Тук може да се хвърля и по-силно, но нали той ще лети надалеко, а тук няма много пространство, така че ако го направите без никакъв проблем ще лети навън. И това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, цъкнете лайк. Ако искате да гледате още много забавни клипчета, цъкнете subscribe. От мен довиждане.